Цъкаме на живо, виж ги 100 кила, пош, мош, пита ти. Та сме виж. Ей, та са, комай беше, аз се знам. А, реклами, то стои лапа пари от YouTube. Ей, гледай го, бе. Да еба килата му, да еба циганина. Само гарджока не взима пари от този YouTube. Роси, ела да те видят. Покажи им това на врата си, ела, ела. Ела. Дай, дай да го видят, килата да види, килата. Ела лейте на слънце, бързо. Бързо, че няма батерия, бързо. Не, не може да видим и тези, а. Познали ма мангал, а! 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 Роси, снимай му малко да го изиграя, моля. Чува на зверян, че ще упадне батерията, тия с нови телефони, като ме видят, си бая батерията. Тук няма цигари в алкол, щях да си купя, отидах сега до нон-стопа, няма. Само малко бобо тъч. Майн тъч. Не, има много видови цигари, ма аз пиша ти, е. Социално да ги пипна и така и свършваш. Майн тъч, бач. Той ръга с пръста, путката, жена му, що не свързва. Бърни го лекичко това, и турчи первата, да изкараш мидата. Не, баш матка, извиняй, Роси. Не, баш матката, че да е баш да запалят, казвам, ей, ще убия от цигари, аз съм боса на цигари, цяло десятката ще целя. Гледаш ли в десятката само, бам, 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 една цигара ще оставя, чакай, Роси, всичките ще му ги дам, дай, яш, пуши, бай, Ване. Диче, диче, шматка. Бай, Ване, ще кай, кой съм, той ме позна, ще е бай милионера умрял. Дава ти там мерци, де са ауди, да се правиш на газар. Сега ще го взема нон-стопа, шматка плешива. Ще викаш този боксер там ли, румен ли, къв е да ма удря. И всяко това от този румен да му изкарам червата, а? А, всяко ма види в ямбурса, пикай ли? А? Питам те, диче! Или бай Иван да питам, а? Кой да питам, бе? Баща ти, майки ти? Той се настрави и ще напикава. Само тък запаля цигарата. Това запалка един или? Мали как се насиня сега? Къде е синята запалка? Това? А! Какво синя става синя? Как ти я показвам синя? Лаката дек ме дадаха. Разбравям се, да? Дай да се чеме килата малко. С чеме го изиграя. А! Дядо го швейцареца. А, от тука виж. П, П, Петър. О, о, Куля, о, о, швейцареца. Къв швейцареца, аз направо, че без хистовници. Е, къв швейцарец, бе. Българин ми тиктака, душата. Свършвам ти в устата. Забри мене, ще ти умряха децата. И писи майката в устата. Черен кола по свирки, духа много, батко. Голям вятър. Ей, като ти засили, че казвам този вятър, като отворя стане тишине, се проветри направо. Ето е Роси, как духа ме и до сега и духа. Роси, кажи, много добре духа. Много добре духа. Черен план, къде това? Дето ти беше на врата. Ето. Чокър, мол, какъв чокър ма менди от това черен план по свирки. Виж го. Ма не ми стана. Как да ми стане на този голям брат? А? На тебе ли я духам? Чай малко, че направо. Лошо и стана. Подметки, бос Хорионе, боса. Алекс Лайт, Иване. Ако те няма до 10 минути долу, брате, идвам до хотела. Чупя ти BMW-то, паля го, паля хотела и тръгвам. Разбираш ли ма? Чакам те 10 минути давам.